4. Старт. Почвай. Айде ми само малко. Ники ще свърши. Ай, сега вече може да ядем. Айде, ядем. Аз съм и аз. Ники, ето. Да, се разбираме, без думи не е истина. Но то не е състезание, ние ядем за теб. Чакай, може да. Ще падна. Не, не мога да направя просто. Да, не мога бързо.